Бърза техника, стилен компас. Как да разберете какво е моментното състояние на гардероба ви и всички елементи в него, по какъв начин се обличате и какво усещане ви носи. В рамките на 30 секунди можете да го разберете и единственото, което трябва да направите е да застанете пред мястото, където държите дрехите за сезона си, които носите редовно, да отворите вратите на гардероба, шкафа или мястото, пространството, в което се помещава вашия стил и да усетите в рамките на първите 6 до 10 секунди какво ви носи. Каква енергия има там. Дали е нещо, което ви вдъхновява, дали е нещо, което ви отблъсква или е нещо, което ви дава единствено и само апатия. Ако всяко от тези състояния усетите едно от тези състояния, това означава, че има какво да се промени. Ако ви вдъхновява, можете да го надградите. Ако усещате апатия, е добре да се попитате защо. По какъв начин и в коя част от живота си аз в момента съм апатичен и нямам стимул да изпитвам емоция. Ако ви отблъсне, това означава, че сте се отдалечили от себе си. И именно това разглеждаме в системата Styler Print, която създадох за осъзнато обличане, да открием онези елементи, които са ни отдалечили от нас самите, да се свържем по-дълбоко с себе си и това да ни проличи в начина на обличане в последствие, за да можем да се заявим пред света като истинското, автентичното аз, което е неповторимо, което носи заряд и което в рамките на няколко секунди може да покори света и всички останали, да създаде магнетичното усещане в другите и желанието за общуване, постигането на цели, всичко, за което искаме, желаем и мечтаем в този живот. Пишете ми дали ви беше полезна тази практика. Надявам се да ви е дала възможност за осъзнавания и ако искате, ще продължим с такива лесни и бързи практики за осъзнаване. Хубав ден!